Метаноя. Нека видим колко хора знаят какво празнуваме. Освен историческите въпроси, също ще проверим правописа на участниците, като ги помолим да напишат по няколко думи. Ще им казваме, че една от думите са написали грешно. Тази дума ще твърдим, че се пише така. Именно за да проверим колко хора ще се усетят и ще ни поправят. Нека отиваме. Момчета, извиняйте. За кратко, 2 въпроса само. Може ли да отделите време? Добре, интересно ми е. Вие знаете ли на днешния ден какво празнуваме? Празника на... Празника? На Кирил и Методий. На Кирил и Методий. Добре. Следващия въпрос. Знаете ли през коя година е написана глаголицата? Това е общо известно. Да, някакво не знаем. Добре, още от там. Какво празнуваме на 14 февруари? Малко по-сериозно сега. Се дойдем на приказката. Трифон Зарезан и... Трифон Зарезан и Свети Валентин. Също така, момчета, на 14 февруари се случва едно събитие. Свети Кирил философ, който е написал заедно с брат си Методий глаголицата, умира на 14 февруари в Рим през 869 година. Това е. Последен въпрос. Знаете ли кой е написал кирилицата? Защото кирилицата и глаголицата, както ви е известно, са различни, нали така? Ето ви един жокер. Да. Не е нито един от светите братя, а един от техните ученици. Наум Ангел. Ангелари. Друг? Още някой? Е много известен тук в нашия град. Точно така, това е Климент. Добре, момчета, благодаря ви много. Хубав ден, точно така. Едно от 3, нали така? Хубав ден. Момичета, здравейте! Бъдете така добри, моля ви, отделете 2 минути за няколко въпроса. Добре, срамежливи са тези. Да, продължаваме нататък. Момичета, здравейте! Позволете, бих желал да ви задам няколко въпроса. Нищо страшно, не хапим. Добре, много хубаво. Момичета, здравейте! Позволете да ви задам няколко въпроса, свързани с днешния празник. Добре. За начало, вие на колко години сте? 13. 13 ти? 13. Добре. Знаете ли днес, на 24 май, какво празнуваме ние? Да, деня на славянската писменост. Много добре. Знаете ли всъщност, че славянската писменост се разделя в 2 категории? Кирилица и глаголица. Да. Със сигурност знаете коя е първата? Да. Която е? Глаголица. Глаголица, написана от? Кирил и Методий. Кирил и Методий. Кирилицата е? Добре, без значение. Тя, впрочем, е написана от техния ученик Свети Климент Охридски. Сега, нещо по-лесно. Бихте ли желали да напишете няколко думи, това е на ниво 4-ти клас, които така по-измамни в български език. Аз съм сигурен, че ги знаете. Първата от които отверка. Ето тук, между Р и К, трябва да има буквата Т. Отвертка. Добре, следващата. Твой ретен, нали, за да е справедливо, няма само тя да пише. Думата растение. Тук и на теб ти липсва точно така. Ти са досети, така че приемаме го за правилен отговор. Последната дума и ви оставям номера. Думата абитурент. Със сигурно сте ги виждали наскоро тук из нашия град. Изкачват през прозорците спайдермени, луди хора. Добре, това е правилно. Точно така. Момчета, нали не грешат, така се пише абитурент. Всички сме съгласни. Добре, момичета. Много ви благодаря. Хубав ден ви желая. Брато, здравей! Отдели ми, моля те, 2 минути за няколко прости въпроса. Свързани с днешния празник. Добре, на колко години си ти за начало? На 19. Ти си на 19. Страхотно. Значи си абитурент тази година. Завършваш? Не. До година. Добре. Не, аз вече завърших преди година. За 20 години, да. Страхотно. Значи, знаеш какво празнуваме днес? Днеска човек... Не. Добре, без значение. Знаеш за българската писменост, глаголицата и кирилицата? Така. Нали така? Коя идва първа? Глаголицата. Правилно, точно така. Сега, нужно ще ми е няколко думи да напишеш. Това е на ниво 4-ти клас, така че няма такова да се притесняваш. Моят асистент сега ще ти донесе едно листче. Разбира се. И искам да напишеш
Думата за начало растение. Р-А-З С-Т не. Това е правилно, да? Точно така. Следващата дума. Абитюрент. Впрочем, абитурент. Точно така. Да. Последната дума. Думата отверка. Това е нещо, което всеки имаше наясно как се пише, така че се съмнявам да сгрешиш. С Т, нали така? Правилно. Добре, брато, много ти благодаря за това. Желам ти хубав ден. Благодаря. Нали? Пак се извинявам за начало. Без значение, позитивна енергия, това е най-важното. Хубав ден, брато. Момчета, няколко въпроса само, бъдете така добре. В случай днескашния празник, виждам, че сте подготвени. Вие знаете какво празнуваме днеска? Не. Лъжеш. Не знам. Не, ти лъжеш. Нека той ти подскаже. Той знае. Добре. Кирил и Методи празнуваме, нали така? На колко години сте вие? На 16. На 16 ти? 16. Знаете ли кога е написана глаголицата? Не. 855. Но ти беше по-близо, така че се справи по-добре от приятеля си. А кирилицата? Защото те са различни. Нали така? 899. Обаче, стига вече с историческите факти. Бих желал всеки от вас да напише по 3 думи на едно листче, ето тук, които са на ниво 4 клас. Те, впрочем, са лесна работа, фасулска дори. Ето, вземи химикалчето. Първата дума е думата растение. Растение. Каста. Растение. Да. Много добре. Единствено ти липсва една буквичка. Това е буквата З. Ето тук пред С. Раз като представка и стение от думата расте. Нали така? Растение. Стение, точно Значи така. не е растение. Да, преди това има З. Като цвете, точно така, обаче раз с З и после стение. Are you sure about that? От думата расте. Без значение. Думата... Това не го знаех. Вече го знаеш. Думата отверка. Нали ние сме въже, всички имаме отверки у нас. Това трябва лесно. Това е лесно, разбира се. Добре. Тук, точно както първия път, ти липсва една буква. И тя... Не, Р е тук. Липсва ти думата Т. Ето тук има едно, обаче има още второ в тази дума. Отвер, след Р има Т. Отвертка. Да. Не се чувства много зле за това, защото ние сме избрали думи, които са забутани. Добре, последната, във връзка с празника, думата абитурент. Добре, Това знаеш, нали? Точно така. Абитюрент. Липсва ти едно И, ако не се лъже. Ето тук съм се записал, защото това е доста сложна дума. И понякога аз имам нужда да се я припомням. Ето така. Абитуриент. Абитуриент. Добре, момчета, това беше, много съм благодарен. Впрочем, останалите, когато ги питам и те... Нали, това е реакцията. Обаче вие сте пичове, благодаря ви. Ето такива хора като вас се знае. Не съм избрал още. Ще ви го изпратям, че такова. Ти кажа, къде си? Толкова сложни думи си избрал, чак ми става неудобно на хората да им казвам, когато правят грешка. Усещаш ли в какво положение ма поставяш? Ма да, те са ентусиазирани. С усмивка го пишат се едно наистина. Знаят си, че го знаят. Момичета, впрочем, имате ли време да отговорите на няколко въпроса? Много кратки. Нали? Добре. За начало. Добре, ти ще отговаряш сама. Приятелката ти е срамежлива. Ела, влез в кадър, моля се, ние не хапим. За начало. На колко години сте вие? На 15. На 15 ти? На 15. Добре. Знаете ли днес, на този светъл празник, какво празнуваме? Ден на славянската писменост и култура. Много правилно. Добре, а знаете ли всъщност за славянската писменост и култура, че тя спада в две категории, едната от които е глаголица, а другата е кирилица? Точно така. Коя от двете идва първо? Глаголица написана от? Кирил Методи. Кирил Методи. Страхотно. Добре, сега, бъди така добра. Нуждая се да ми напишеш точно 3 думи на едно листче. Ето тук, за начало, първата дума, която, впрочем, ти си жена, трябва да ти е лесно. Думата растение. Както ти е удобно. Ако искаш, ето моето тефтерче, ще го сложа ето тук отдолу, за подложка. Ти пишеш много красиво. И все пак липсва ти само една буква. Опит веднага се сети. Добре. Добре, това го приемаме за правилно. Следващата. Думата отверка.
О, добре, ти си първата днес, която написа тази дума от раз правилно. Много трагично. Страхотно, нали? Точно също си мислех аз. Последната дума. Абитуриент. О, тя е подготвена, момчета. Тук няма да хванем грешка. Страхотно. Браво. Добре, ти вдъхваш надежда на хората, че още може да има надежда в нашия град. Добре, благодаря ти много. Всичко хубаво, лек ден ви желая. Точно изкачват неговите хора, като ще ми дава лъжче. Дай единица. Чакай, брато, чакай. Те тебе ще зададем въпрос. Стой. Чакай, като виж твой познат, чакай малко. Аз не ги виждам, те зад мен са племена. Точно не кажа, чакай малко. О, Кайчо! Аз викам да идем до съда. Някой спреса, ти там врати. Съда няма много хора, ма дай да. Съда му е там общината. Общината, добре. Дай да взем нещо свежащо, без въздух. Ей, келате, може. Келате, от Хесбургер. О, Алексия, много се радвам, че те виждам. Сега. Точно в правилния момент идваш. Не се притесняй. Ела насам, ела, моля се. Искам няколко въпроса само да ти задам. Боже Господи. Аз вярвам теб, че се справиш страхотно. Давай. И няма да се сърди, ако не се Давай, справиш. хайди. Добре, бе. Започнем така. На колко години си? 15. На 15 години си. Знаеш ли днес, на този светъл празник, какво се празнува? Да, днес е деня на свети Кирил и Методий на българската азбука. Добре. Писмено се прочим, но азбука. Добре. Знаеш ли кога е написана глаголицата? Нямам си никаква идея. Добре, аз ще ти кажа. През 855-та. Това преди това ли го прочете? Не. Ти за къв ме мислиш? Аз съм начетен, че имам, разбира се. Слушай, кирилицата знаеш кога е написана? Не. Тя е написана през 899-та от ученик на Кирил и Методий Климент Охридски. добре. Точно така, това го знаеш. Добре, сега с тия въпрос вече. Знаеш кой искам от тебе? Ето тук на едно листче да ми напишеш 3 думи. Само 3. Разбира се, аз ще кажа кои. Ето заповядай химикалчето. И само гледай да се изложиш, защото членстваш в литературен клуб. Сега, първата дума, Алексия. Напиши растение. Само една буква ти липсва. Да ти кажа ли коя? За ти липсва. Добре, ама понеже са сети, не мога да смятам това за грешка. Слушай следващата. Думата отверка. Добре, и тя написа отверка правилно, момчета. Добре. Думата абитуриент. Абитуриент. И това е правилно. Добре, бе. Знаеш колко ма фаща яд сега? Надявах се всичките до последната да ги напишеш грешно. Това е. Радвам се, че участва. Благодаря ти. Хубав ден ти желая. Чао. Прощайте, госпожице, може ли няколко въпроса да ви задам във връзка с днешния празник? Ама моля ви се, микрофона не хапи. Само набързичко, няма ви отнема много от времето. Добре. Знаете ли какво празнуваме днес? Да. Бъдете така добра да споделите. Празнуваме... Чакайте, че има структурираме зачинията. О, ужас! Много е гадно. Няма да ме кажа. Очевидно знам. Очевидно, очевидно дори. Да. Прощайте, момичета. Може ли да отделите 2 минути за 2 бързи въпроса? Не можете, разбрах. Прощайте, господине, може ли няколко въпроса набързо във връзка с днешния празник? Вие знаете какво се празнува днес, разбира се? Да, но не учим повече. Нали така? Нашето поколение днес ще останете отчаяни, ако видите кадрите, които заснехме. Аз вярвам във вашето поколение. Много е хубаво човек да е оптимистичен, обаче на въпроса, знаете ли какво празнуваме днес, имаше поне 7-8 младежа, които се затрудниха с отговора. Сега ще ви кажа, значи вината за това вашето състояние в нас, да ви кажа. Аз го приемам. Не се и съмнявам. Добре, набързичко. Да. Знаете ли кога е създадена кирилицата? През коя година? Тук ще ме затрудни много кирилицата. Това е първото хилядолетие, но точно няма никак първо хилядолетие. Аз мога да подскажа. Не. Момент само. По времето на Борис. Знам, че Борис е възхода на таковата, но няма да мога добре, да кажа. ще оставим въпросите за сега. Набързичко искам само няколко думи да ни напишете, понеже и с това много се затрудниха представители на нашето поколение. Започнете, моля ви, с думата растение. Само, че мога да сложа очилата. Разбира се. Думата растение. Множествено число или единствено? Единствено. Искате ли подложка? Не може да ми дадем едно тефтерче, имахме със себе си. Чакай. Ето така.
Само една. Само една. Една буква ви Зато. липсва. Зато. Точно така. Обаче, понеже се сетихте, Добре. ето ви друга дума. Очаквам, че там ще се справите по-добре. Думата отверка. О, това е абсолютно правилно. Да. Със сигурност, точно така. Добре, последната дума, която ще ви кажа. Думата абитурент. Абитуриент. И тук ще допусна една. Чурент. Да, тук е само една. Нали? Да, не трябва да е с буквата Ю. А да пише се с У и абитурент, точно така, абитурент. Абитуриент, да. Добре. Това така всичко имена, нали? Разбрах ви, да. Да. Много ви благодаря за времето ви. За финал, на На колко години сте вие? 62. На 62 и показахте как вашето поколение е било много по-правилно възпитано от нашето. Това е със сигурност, това е категорично. Значи това може да бъде и комплимент, но и обида, че това вашето поколение се дължи на нас. Нали, аз така го приемам. Ние сме дължници на вашето поколение. И знаете ли защо? Защо? За мен основният проблем в образованието, знаете какво е? Че вас ви карат да учите. Трябва да ви подготвят, че вие отивате там да взимате шепа знания, които един ден, това се че се казваш пари в банката, разбирате ли? Да. Да взимате, да грабите, което един ден ще ви... А не да ви карат. Никой не обича да го карат да прави Точно нещо. така. Каквото да е. Първо там трябва да се започне. Съгласен Има древни съм, неща. съгласен. Значим в правилника за движение. Не е голямата скорост е опасна. Ако ти дадете една кола на магистралата, не знам пълнолетие да са, нали? Да. С 200 км нищо няма да направиш. Обаче, най-голямото такова нарушение за мен е мигач. Информацията. 21 век, времето и информацията са най-ценни. Те допринасят за най-много неща. Със сигурност. Господин, много ви благодаря за времето. Добре, Отново. пожелавам Хубав ви- ден ви желая. Хубав живот, най-вече и късмет Много ви живот. благодаря. Имайте Всичко добро на вас. Нали? Разликата забеляза ли разликата само? Да, разликата В беше... разговора, Разликата беше пропастна разлика. Момчета, здравейте! Позволете няколко бързи въпроса да ви задам. Във връзка с днешния празник. Вие със сигурност знаете какво се празнува днес, нали? Ти знаеш? Не. Ами ти? Да. Ти знаеш, браво. На колко години си? 11. На 11. Това е пети клас. Пети клас. Какво празнуваме днес? Азбуката. Точно така, която е създадена от кой? Кирил Методий. Браво, страхотно. Можеш ли сега за мен да ми напишеш две думи на ето този празен лист? Ето тук ти даже на колелото може да си ползваш за подложка. Първата дума е растение. Той знае. Ето тук. След А трябва да има З и след З има С. Без значение. Давай следващата. Думата е отверка. Тук също че липсва една. Ето тук. Между Р и К трябва да има буквата Т. Обаче не се притесняй много. Това питахме тук, що един господин на 62 години. Той също допусна същите грешки. Нарочно сме ги избирали думите, за да са такива. Момчета, много ви благодаря за отделеното време. Пожелавам ви приятна разходка и хубав ден. Чао! Прощайте, господине, може ли набързо да ви задам два въпроса? Няма да ви отнема много време във връзка с днешния празник. Знаете ли какво празнуваме? Не. Добре. Знаете ли светите братя Кирил и Методий кои са? И какво са направили? Не знам, нищо не знам, мак. Добре, мога ли единствено да те помоля тогава една дума да ми напишеш на този лист? Набързочко. Не искам, не искам. Не искам. Добре, тогава няма да те пресвям. Хубав ден ти желая. О, Михаил Цеков, него ще питам. Здравейте, млади господине. Мога ли да ви отнема 2 минути от времето? Искам да ви попитам няколко въпроса, свързани с днешния празник. Задавайте. Добре. Знаете ли какво празнуваме на тази светла дата? Деня на славянската писменост и култура. Много правилно. А знаете ли бащите на славянската писменост и култура кои са? Свети Кирил и Методий. Страхотно. Те са написали? Глаголицата. Много правилно. Аз нямах съмнение още като видях такъв компетентен младеж като вас. Сега единствено искам да ви помоля, ето тук на това листче, да ми напишете 3 думи. Първата от която, думата растение. Добре. Това е, разбира се, на ниво 4 клас. Не очаквам да ви затрудня. Само една буква ти липсва. Ето тук, след А трябва да е З.
Не съм я писал от бая време и... Без значение. Добре, следващата дума. Отверка. Вярвам, че нея по-често я използваш. Брат ти колела ремонтира. Как не знаеш отверка как се пише? Не съм Добре, писал отверка от бая време. отверка. Чакай сега. Чакай сега, че тук сгреших. Ти пишеш много красиво, впрочем. Да. Отверка. Това е абсолютно правилно. Браво. Последната дума. Абитуриент. Да, това също е правилно. Страхотно. И последно. На колко години сте вие? На 15. На 15. В кой училищен предмет сте най-силен? Без да скромничаш. В историята. Страхотно. Във връзка с празника. На коя дата е написана глаголицата? Кога е създадена? 863 година, мисля, че. Впрочем, и аз това си мислех преди да бъдем поправени от екипа. Всъщност било 855. Период е от 55 до 63. Той ми го кажеш сега. Сега знаеш. Добре, значи ти си прав, не аз. Обаче, знаеш кога е написана кирилицата? Малко след 63-та беше. Точно така, колко малко? Един човек на средната възраст, на колко години трябва да бъде, за да се определя като такъв? 40 години. Минус... колко? 899 е. Аз също не знам. Добре, Мишо, благодаря ти направо беше страхотен. Влезна в роля веднага. Извинявай, ако съм ти изгубил от времето. Няма лошо, аз си без за никъде няма. Нали ти харесваш такива рад? Виждам те, че и ти си контент създател. Как да бъдем престъпник. Очаквам новата серия в поредицата. Добре, Мишо, благодаря ти. Хубав ден ти желая. Чао. Госпожо, здравейте. Извинете за безпокойствието. Удобно ли ще е да ви задам няколко въпроса, свързани с днешния светъл празник? Може, нали? Добре. Да. Знаете вие какво празнуваме днес, предполагам? Естествено. Разбира се, че знаете. Ще се изненадате колко много млади хора, които на днес зададахме същия въпрос, не успяха да се справят. Не се съмнявам. Не се съмнявам. Също не успяха да ми кажат и точните дати и самите братя, имената им. Боже! Смятайте какво се случва с нашето поколение. Добре, единствено бих желал от вас, ето тук на едно листче аз ще ви дам, да ми напишете 3 думи по мой избор. Понеже и с това много се затрудниха представителите на днешното поколение. Да. Първата, която искам да ми напишете, заповядайте, е думата растение. Ако имате нужда от подложка... Не. Думата отверка. Да. И думата абитуриент. Това е, благодаря ви. Ето тук, единствено на думата растение, липсва буквата З. Обаче това е съвсем естествено. Днес никой не успя. Тази дума е най-затрудняваща от всичките. Думата растение. Да. Растение, да. Прав. Ето тук на думата отверка, буквата Т между Р и К. Буквата Т между Р и К. Точно така. И ето тук на абитуриент, тази буквичка Ю, тя мами всички. Всъщност не присъства в думата. Използва се У. Абитуриент, точно така. Абитуриент. Това са толкова измамни думи. Днес всички, които се сблъскаха с тях, не успяха да се справят. Добре. Вие на колко години сте извинени? 57. На 57 се справихте доста по-добре от останалите представители на нашето поколение. Благодаря ви. И аз ви благодаря много за отделението. Всичко добро. Хубав ден. На вас всичко добро. Метаноя Productions на английски. И го очакваме най-добрият другата седмица. български канал. Не, утре. Утре? О, явно бързо работят тези от Метаноя Productions. Страхотно. Здравейте, господине. Мога ли да ви помоля да ви задам няколко въпроса, свързани с днешния светъл празник? Няма да ви отнема много от времето. Единствено 2 минути. Нищо. Не желаете. Добре тогава. Благодаря ви. Хубав ден. Разбирам ви напълно. Вече времето вече е минало, когато съм бил
на тия години, като съм празнувал този празник на дете, с годините човек се променя. Така че няма да е нормално моето мнение. Сигурен съм. Особено вашето поколение, вие сте били много по-добре образовани от нашето. И сте имали вашето поколение. Представителите на вашето поколение са били много по-добре образовани от нашето поколение. И сте имали много манифестации. Не мога да дам преценка. Мога да кажа само, че тогава не взимаха пари за образование. Нали? Да. Те са го взимали по друг начин, така са го взимали от родителите, от данъците, да. Но така е, тогава учителите имаха по-голям авторитет и имаше по-голяма дисциплина. Точно това. Учител имаше да имаш някакво своеволно държание, намаляне на поведение. Дори накрая, ако извършиш някакво деяние, изключване даже. Което е напълно справедливо. Даже без право да продължи една година. Аз имал съм такъв съученик, който направо да изключи. На колко години сте вие? Моля? На колко години сте? Голям съм вече. 79 години. 79 години. Няма да повярвате днес колко млади хора, на които зададах въпроса, не знаеха какво празнуваме днес. Не знаеха дори имената на светите братя. Което е ужасно. Ужасно е. Това е... По мое време много се държеше да спознаваме историята на България. Дори и от средновековието още. Точно така. Това е изключително важно за един народ. Много се държи за това. Изобщо образование се държеше. Също аз спадах и този период, когато имаше и девиз тогава на комунистите. Тогава аз съм от тяхен възпитаник. Аз съм 44-ти на. И тогава, по това време, когато аз съм имаше един девиз учение и спорт, спорт и учение. И съм учил, и съм спортувал. И всичко много се държеше на тая работа. Помня, имах един учител по физкултура. Още от началото, когато бях в техник, аз съм учил срива. Аз козок не съм учил, макар че на баща съм тук. Съм бъде за кореняк. И по мое време, когато съм бил там, не съм се държеше за образование, държеше и за спорта. И за дисциплината. Имал учител по физкултура, той ме вкарал в спорта. Ние ще видяхме, не че мой самохвал да прозвучи. Той ме вкарал в футбол. И още в началото много държеше за физическо възпитание. Казах, че помня отдельния учените, неите ми се вика, че физическо възпитание е някакъв празен час и ние може да не идваме, може да отсосваме или какво си. Много е жалко. Имаше голяма дисциплина. Искрено съжалявам, че няма повече такива хора. Имаме, вярно, че такова малко му викат казармен социализъм, но наистина има такова. Имаше при нас и вечерен час. След 7 часа вечерта, особено зимно време, а не лятно време, продължаваха, имаше, винаги бяха възложили и на МВР, бяха възложили и на тебе, и учители има на това. Ако те видите засекат някъде такова, виката от началото, къде запърбят, че има мъмрене, нали? Или какво се забележка, мъмрене, но ако се повтаря, се увеличаваше вече такова наказание. Което е напълно справедливо. Кое? Напълно справедливо е. По мое мнение, разбира се. Има един... Родителите викаха, нали, да са осведомени или какво се е. Ами това са хора, които държат на възпитанието. Боже, аз имах такова много строги родители. Не дай Боже да ги извикат. После те не са ме наказвали, но като почне да те конфузи, да съжалява повода да наби, отколко да се откажеш. Напълно ви разбрам. Това беше моят период тогава на учение. Добре, по ваша преценка, нашата държава към по-добро ли върви? Аз мисля, че не върви към добро. Какво ни липсва? Какво липсва на държавата? Какво е качеството, което не ни позволява да се развием от тогава? Аз мисля, че има такова, има раздор горе. Вижте, борят се само за власт, там разни партии. Ценностите са се променили. Такова за власт. И след така, като вземем властта, какво го правя? Нищо.
Ние тогава по времето на аз, когато съм учил, България беше под влиянието на Русия беше. Тогава на Съветския съюз. Тя бяха голяма многонационална страна. Но това са 15 автономни републики. 15 републики влизаха тогава. А сега дойдем по влияние на американците и какво вземе от американците? Вземе се... Това е моя преценка, вземе много негативни неща, казвам по него. Нищо не мога. Аз съм живял на това време и така за това и говоря. Разбирам ви. Господине, много ви благодаря за отделеното време. Наистина оценявам го. Желая ви хубав ден. Всичко добро. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But now who's gonna dance with me? Please stay, and I'm never gonna dance again.